Аре, дига, приятели, здравейте, аз съм от Боев, разбира се, нека този уникален роман за малкия Бошко, за леве ямболски петал, разбира се. Аре, тук да му покажа малко играта на то леве педал, разбира се. Нека казваме здравей, и пак съм тук с раз да ти го навра с майка ти с пълен газ. Ей, Бошко, се ти изкаже, разбери тази дума, майките ще го навра на майките, пък да разбери това, ти няма смисъл цялото си месо. Ще те чукам, лево, леко и нещо ще те чукам, нещо ще те го чукам, в устата ще го дам. И пак ще ми викаш, бати фейса, тук се спирам, нека да ga дигам гашите, набери ми го и пак и вика, фейса пак от полудява. И пак от полудяхте ме, и пак тук се забавлявате. И колко кандидати, и колко кандидати събират се за мен, и пак няма смисъл да го как да говоря на майка в устата. И цялото семейство му и пак нежичко влизам, и пак и отдолу влизат всичките колеги, всичките фенове. Дайте да наебем Бошко, дайте да наебем Бошко. Днеска лято, днеска пролет, днеска зима, и дойде, нека каземе на Гошо, весела Коледа, честита